Снимай, ти снимай. Те го и Пито Гули. Те го Яне Создански. И Никола Карев. Ай, Юра, ай. Чекай, глава да дигнем. Ай. Не можем, тежка е много да. Тежка, ево го едно да го ево швигат градояни. Те така го лишило кучи, има това ги дигнате. Абе, криво ми избега, тръс избега. А пупа там не може ни чекия да направи час. Дека, гледай. Ева ти спанието. Папа така си. Боже, старо Пито Гули. Чека да видим коя глава по-му личи. Стварно, не. Ова с лево мое, не го десно. Ила да става мисъл. Пази кръв. Чук, кръви къпкате. Ти от Словения се опичко, ма. Пази кай мучто. Дева ми магара. Дека, го спогода. Уалта дома да женство е. Кръв ми лаша неги си вода. Мошки роля маленки. Пиян беше ки му тебе си да му я подиум. Добре му курсна. Те това ще го тепа, те го нова майка му, те го то комшичкото и о комшичкото тури кур.